21 август 2025 година, селото Холово, дълбочина 7 метра, кладенеца на Митко и на дядо Георги. Водата, която влиза, ето смукателя колко може да се спусне. Значи над коляното е една педя. От другите страни също влиза. Ето ги дървените гради, на които е градежа, прочутите чатми. Значи замърсяванията бяха до тук някъде. Ето до тук бяха. И мътна вода и тиня още малко нагоре. Така.